Уважаеми дами и господа, относно последните 5 години, какво сте събрали честно за Бруйс, за човека, за промяната ли? Не съществува този човек. Просто децата се изразиха и част от родителите накрая пострадаха в Европейския съюз, извън Европейския съюз, и било неудобно на тези, които са в България, с слабишкия къл, че дори пострадаха и хората, които се държаха по нормален начин и станахте много алчни. Това бих казал от моята мнение. За колегите от другите медии няма да коментирам това нещо. Не използвате финансовия сектор, защото аз мога да вкарам и военните в лудница, ако става дума. Законодателно мога да вкарам всички военни в Нью-Йорк в лудницата, защото не е смешно за елементарни права на един собственик. Не собственик, собственик, каквото и да е било, нещо елементарно. Да обиждате човека, разглезените спрямо дискотекащата остатъчна стойност в мозъка спрямо минус 27 членка. Това, което бих казал, и отделно имат промос относно как да се подготвя за мои тести от социално-економична гледна точка, какво ми е било мнението. Аби, ето, аз ви подкрепям родителите, децата ви от Европейския съюз, вън Европейския съюз, но никой има потръщ, защото не знаете как да общувате. Не сте знаели за границата, но относно билдинга, никога не използвате деца под 14, под 16, под 18 и над тая възраст, които не могат да носят възрастово нормално поведение и държание, ние давате акъл и да използвате по този начин, просто научите да нещо, което е получено така. Аз какво да гледам 10 години преди това от 2016 година? Вие всяко нещо го сравнявате като публично и така. Аз мога да коментирам, че пълната бизнесмени в и те имали същия проблем, но за жалост аз въправя да просто. Първите са в Нью-Йорка и там си не издържа. В Европейския съюз, но в Англия, без там със смъртен случай, защото аз много добре съдържа относно какво е било в минало време. Просто са едни актьори, които се чуят пето е луп. Викам, да, но той, който го е казал, пък си мисля, кога съм мислил, пък аз какво да кажа за Косама. Че Косама е убиеца, всъщност. Той няма и Косам, мога да ви кажа, но допълнително да са робите то колкото 750 хиляди софиянци, късбърни 15 години, 750 хиляди по 15 числото. Ми долу доста неудобно какви са свидетели само за София и София област, пък и за останата част, то е просто неудобно. Това, което мога ви кажа, ви така ли са, така ли изнуда те преценявате собственици на радиа и медии, по принцип в България и извън България, защото днес не мога да гледам това нещо. Това е достатъчно. Спрямо мозъчния остатък от мозъка на един човек, аз, освен да ми вземете и Климент на ум, ми аз са за хапчето, за разликата и аз не знам кое каква медия има, но няма го кажа по този начин. Просто Антони Краставица, мога ми викате, да викате, да попрошите ми на, никой, Надежда, ако говорим по Надя, Ядец, Пилешко, Дивеч и Штраус, нали, само няма динозаври все още, трябва да се изразяват по този начин, защото това е съвсем нормално. Проблемите с Новия да взимате нещо, което е доста ненормално. Моя въпрос, какво направиха последните 5 дни другите, които бяха в ООН, спрямо България, да не се повтаря това нещо? За един месец мога го направите? Не може, аз мога го направя, защото го правя всеки ден, като за 3 секунди, като за 30 минути, 3 часа, 30 часа, 1 месец. Винаги така се прави, защото никой не трябва да делите държавата, държавната политика, общинската политика, бизнес политиката. Той е пръстен за чудовището, ми ти си един, аз съм един. Късмет е наш ваш. Но, как се казва, това е държавно, после пък част от те станаха 6. Като го съберете един пръстен, пък аз съм един. Чудо, даже и човек преди 6-те пръстени. Чудо, какво мога ви кажа? И вие сте чудо. Благодаря за вниманието. Относно какво се да кажа на готова информацията, не се е променяло HR-а по никакъв начин и менеджера за поведение и държане, така че не забравяйте това нещо.
Просто в яйца трябва е така. Нали знаете за емоционалното? Аз ако си сложа жилетка, т.е. да сложа престилка, т.е. халат, доктор, ветеринарен хуманен човек, икономически, политически, на обратно началото също за края, това е достатъчно. Всичко добро и имайте късмет. Но относно продажността в мнението ви, така, така са, такива са ви шефовите. Но относно като гледате тези, които са там, там било неудобно, че вие не сте това. Заради икономически причини. Нека спокойствие да живеем по-дълго.